тази вечер от 21 часа по Нова. Костюм с чанове на конкурса Мис Вселена предизвика вълна от противоречиви коментари. 21-годишната българка Виолина Анчева се появи в нетрадиционния тоалет на подиума в Филипините. Конкурсът Мис Вселена тази година Виолина Анчева, българката, която представи страната ни, и един костюм, който се превърна в обект на критики и похвали. До сега бяхме свикнали, когато българка представя страната ни на конкурс за красота, да я видим в носия. Но не и тази година. И коментарите заваляха. Това е всичко друго, но не и традиционен костюм. Нашето момиче е най-хубаво, но традиционният костюм е ужасен. Съжалявам. Потърсихме начин, по който да привлечем вниманието на чуждеците към българската традиция. В нейна защита се обяви и организаторката на Мис Вселена България Магдалина Вълчанова с гневен пост в социалните мрежи. Модните критици във Фейсбук нека първо се информират как се представят другите участници в конкурса Мис Вселена, преди да хвърлят поредната доза злоба по всичко родно и българско. Аз получих букет от обиди от моите сънародници. И докато нашето момиче избра нетрадиционния костюм, за да представи България, представителката от Австралия пък се появи в костюм, наподобяващ коралов риф. А в Съединените щати българският костюм попадна в топ 50 на най-атрактивните костюми в конкурса. Мога да получа признание от USA Today, но не мога да получа признание от българите. Това за мен е тъжно. А във Франция вече празнуват, защото си имат своята Мис Вселена. Короната е в Европа. Просто се държеше като една истинска Мис Вселена. За новините на Нова, Кремена Тодорова. Приятна вечер с Нова. До утре, лека вечер. Какво още ще се случи? Късните новини са в 23:30 с Надежда Озунова. Новото бинголото е още по-забавно и с супер печалби 5,5 милион лева и 20 по 100 хиляди лева от Националната лотария. JobsBG е навсякъде. JobsBG е мобилен. Кандидатствайте от всякъде и по всяко време вече и от мобилния си телефон. JobsBG. Успехът е избор. Време е за коли. CarsBG. CarsBG. Твоята нова страст. CarsBG. Влез в CarsBG сега. На улица Хармония никога не знаеш откъде ще връхлети драмата. Ева, какво те прихваща? Минах на течение, все едно не съм права. Петната вече не са трава. Не е тара. Новия Savex Top Stay изпира невероятно. И е на супер цена. Уникален аромат. И ще се справи дори с това. Сега Savex Tечен съдържа система от 5 ензима за премахване и на най-упоритите петна. Savex Top Stay 5 в 1. Технология срещу петна. Стигаме. Тара. За сладичко сте полудели? Вземете вафли Хели. Представяме Avon True. Не е тара. Нова спирала за подхранване и удължаване. С луксозни аргалово и кокосово масло. За красиво дълги и подхранени мигли, които чувствате Лега долу. колкото Тара. изглеждат. Тара. Опитайте също Не. новото подхранващо червило с хидратиращо масло от жожоба. Avon True. Спазено обещание за красота. Първа среща. Ужасен грим. Споко, Глейсър. Влизаш в Ивок 7. Лудница, ама ще оправим. Грим